Добър вечер! Лятна жега ни очаква и през утрешния ден. Между 33 и 38 градуса ще показват термометрите след обяд. Към страната ни обаче приближава студен фронт, който първи ще усетят във вечерните часове в западните райони. Там ще превали и прегърми, а по-късно през нощта срещу неделя ще има силни гръмотевични бури, интензивни валежи и градушки. Над 30 градуса ще е край морето утре. След обяд обаче на отделни места, за кратко там се очаква да превали и прегърми, а вятърът ще се усили. Водата вече достигна 27-28 градуса. И в планината през деня ще е слънчево, топло и приятно. При вечер обаче в западните планински райони ще превали и прегърми, ще бъде и ветровито. Атмосферното налягане ще се понижава. Утре на Балканите започва чувствителна промяна на времето. Над северозападните райони ще се развиват мощни дъждовни облаци и на много места ще превали и прегърми. Вятърът от запад-северозапад ще се усили и с него ще проникне хладен въздух. Над останалата част от полуострова през по-голямата част от деня ще бъде все още слънчево и горещо. Облачната система, простираща се от Скандинавския полуостров през Средна Европа чак до Пиренейския полуостров, е свързана с студен фронт, който през нощта срещу неделя ще достигне и България. Утре в Западна Европа ще е сравнително хладно. В централните райони ще е ветровито с валежи на места интензивни. Температурите ще се понижат чувствително. Над Скандинавския полуостров и Източна Европа ще е слънчево. В Европейска Русия температурите ще останат доста по-високи от обичайните. Тайфун премина през китайската провинция Гуандонг. Ветровете достигнаха скорост от близо 130 км в час. Стихията донесе проливни дъждове в някои градове. Бурята разруши над 3000 къщи, отменени са 30 международни полета. У нас в неделя хладният въздух ще обхване почти цялата страна. На много места ще вали дъжд, по-обилен в централните райони. Ще е ветровито и температурите ще се понижат. В понеделник ще остане хладно, на много места ще вали дори интензивно. Във вторник валежите ще намалеят и температурите ще започнат да се повишават. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!